Здравейте, приятели! Вари Protection се завръща отново в YouTube. Днес ще снимаме Escape Room. Това е като Escape стая, разбира се. Ще е за 8 минути. Ето. 8 минути. Чакайте. 8 минутки. Ще се опитам да мина най-много нива. Моя рекорд е 11 левела. Така. Но преди да започнем, ще ви кажа, че може да участвате в наш първи giveaway. Ето, това е giveaway. Може да спечелите оригинални картички на футболисти. И може да се срещнем заедно. В другото видео ще ви кажа. Ето правилата за как да ги спечелите. Първо, трябва да се абонирате на моя канал, да харесате видеото и да харесате видеото и разбира се да напишете долу в коментарите защо искате тези карти и за какво ще ги използвате. Така, нека да започваме, като направим таймера. Ето 9 минутки даже. 1, 2, 3. Започваме. Като първи левел. Да. Това беше елементарно. Така, втори левел. Трети левел. Четвърти левел. Добре. Малко бавно се спускаме, защото имаме спайдър паяжина. Ега ти тъпотията, врат. Как ще има... Не, няма да ме биете. Защото аз като ви натупам няколко куршета, ще видите кой ще биете. Така. И мина вече точно 1 минута от таймера. Вие ще го чуете, може би. Ох! Кой ме бие? Така. Аз ще следвам първо и няма да следваш. Малко бавно. Като ръждясал асансьор сред ремонт. Да, но това са. Така, опитваме се да измъкна. Добре. О, не. То левел го мразя. Знам къде се намира. Знам къде се намира. Ето тука. Ето го. Аз какво ви казвам, брат? Брат, изминахме за по-малко от няколко минути. По-малко от 2 минути сме изминали. Мега много левели, брат. И то левел същия елементарен. О, мразя го този левел. Сърцето си умра. Така. Веднага. Не мога да се кача горе. Така. Трябва сега от някъде да се кача, обаче откъде? Мисля, че беше от някъде от тук ли? Мисля, че беше в някакво забито кътче. Ето го, бе, брат. Така. Това не е. Ето го. Така. Тук половин час се мъчих. Най-накрая разбрах къде е. Отгоре ли беше? Пак не съм разбрал къде. Така. Така. Цак. Така. Сега. Къде се намираш? А, да. То беше долу. Не трябваше да се качваме, да. Така. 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 Това защо се местеше? И се прави паркур на това. То не е на паркура за това, бе, брат. Затова ги следя аз те, че те намират изведнъж. Така. То левел е елементарен. По-елементарен от него няма. Качваш се по това дърво. Тук има дупка. Влизаш в нея.
Цак, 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 цак. Качваш се горе, като да. После пак слизаш. Качваш се, цак, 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 цак. Качваш се нагоре. Тук не бързаш. Дупка до тебе има. Цак, цак, цак. Минаваш. Хора, ние за по-малко от 4 минути минахме. Колко левела? 10 левела! Майко. Тук според мен трябва да се прави задължителен паркур. Не, мразя го това, бе, брат. Знаеш ли ти се удриш в него? Бати. Никога този левел не съм го минал. Виждал съм хората го минават. Ма аз не съм го минал. Затова ще направим невъзможното. Ще го мина. Ако си добър паркурист, да. Аз съм, да. Не мога да го мина. Аз какво ви казвам, брат? 3 минути ми остават, а ние вече сме на 11 левел. На мен един път също така измерих. На мен ми трябваха 10 минути, за да стигна до 11 левел. А сега минаваме за 8-9 минутки, брат. С една минутка по-бързи сме. Не мога да го мина това. Просто падам. Може би ще свърши видеото и тука. Падам, брат. Просто зле, много зле е положението. Мразя жълтото, брат. Не. Значи по дъгата ще минавам като това момиче, брат. Така ще минавам, не ме интересува. Почвам да се изнервям нещо. Еба ти лесното, брат. Минаш. Ето го. Еврика, аз го... най-накрая го осъзнах. Значи, ако падна... Казах падна и паднах. Батите пака съм, брат. Значи трябва да стигнем до 12 левел. На мен интересува, имаме 2 минутки. Брат, защото аз открих нова топлата вода и всички вече правят както мене, брат. То защо не продължава? Ей! Брат, това читърче. Значи така ще му бие ваша. Добре, няма го. Минавам експедитивно. Майка моето, брат. Бях на милиметри от победата, брат. Не, паднах и сам. Ще свиря сега таймера, брат. Брат, то паркур е просто невъзможен, брат. Не знам какво ми става, ама... Така. Алелуя, брат. Не. Не, бе, брат. Ама аз си помислих, веднага влезнах и съм готов. Той така се случи, брат. Това е гадно, това е гаден левел, това е отвратителен. Не, това е отвратителен левел. Какъвто цветничък левел. Много гаден. Аз не обичам цветя. Не. Има 34 секунди, хора. То ние се разпълнахме тук. Така. Да. На това левел вече има и бодли.
Майка му, брат. 15 секунди. Вече мисля, че знам откъде. Така. Чувате таймера? Аз няма да спра. Ще се опитам да го мина това лево. Ами сигурно няма да го мина. Добре, хора, това беше от мен. Казах, както ще обясня пак гилове, как може да спечелите тези 4 оригинални карти на световното. Талисман на Канада, играч от Алжир, Марско Корея и той Джулиан Реверсон. Може да ги спечелите, ето как правилата. Абонирайте се, харесайте видеото и напишете долу в коментарите за какво ще ги използвате и защо ги искате. Довиждане, хора! Аз бях Вари Productions и ако ви е харесало видеото, както казах, абонирайте се и харесайте видеото. Довиждане!